Книжката от Виктория Хислъп ни пренася в Гърция и ни разказва историята на двама души, които имат нелека съдба. В Солун Димитрис се ражда във времена, където християни, евреи и мусулмани живеят заедно в разбирателство. Това приключва за една нож с опожаряване. След време думът на Катерина в Мала Азия е разрушен. Тя заминава за Гърция, за да търси спасение. Димитрис и Катерина се срещат и всеки търси спасение в другия. И двамата носят ужаса на войната и постоянните гонени. Какво ще стане, когато един ден техният внук разбере за тяхната трудна съдба да оцеляват? С десетилетия те двамата са пазили спомените и съкровищата на хора, които са били принудени да напуснат града. Нишката от Виктория Хислъп е много интересна книга. Пренасени в различни епохи, различни времена, сякаш има магия между страниците как животите на хората се преплитат.